Бат – най-изящният джорджиански град на Британия. Градът се намира на 160 км западно от Лондон, област Съмърсет. Градът съществува от 2000 години, след като римляните откриват тук единствения горещ извор в Британия. Къщите са построени във викториански стил от камъкът Батстоун с типичния за региона жълтеникав цвят. Британците тук реновират старите сгради, като запазват традициите си дори и във вътрешния интериор. Уникален паметник на градската архитектура остава английския двор. Бат е единственият английски град, поставен под закрилата на ЮНЕСКО като световно историческо наследство. Годишно градът се посещава от 2 милиона туристи от всички краища на света. Някога това място е било и светилище, и капалня, и болница на открито. Векове по-късно английските аристократи припознали Бат като най-модерния за времето си балнео курорт. Пристигали в него специално за да видят и за да бъдат видени, да разходят тоалетите си из Гранд Парейд Стрит на Пълтини Бридж, в балните зали или в салоните, където се пиело минерална вода. Минералните извори, около които е изграден град Бат, имат основна роля в неговата история. Термалните извори са открити случайно от английският принц Бладут през 863 година, който в техните води е излекувал проказата си. Легендата разказва, в младежките си години, когато принц Бладут учил Фатина, за нещастие се разболял от проказа. Завръщайки се в Британия, той осъзнал, че като един несъвършен принц няма да може да наследи трона. Прокуден от баща си, той е принуден да стане свинар. Грижайки се за свинете си, той забелязал, че кожата им е много по-чиста и здрава от тази на другите свине. Принцът видял, че свинете му се търкалят в топлата вулканична кал и решил и той да опита. Така излекувал проказата си и възвърнал трона си и станал основател на днешния град Бат. Най-големият и най-значим минерален извор Кинг Спринг се намира в днешния музей Роман Баф Музеум. В Бат има 3 минерални извора с температура около 40 градуса. Около 1,3 милиона литра минерална вода извират от тях всеки ден. В голямата баня в центъра на комплекса и днес се стъпва върху плочите, поставени от римляните преди повече от 2000 години. Римляните са построили храм високо в двора в чест на богинята Сулис Минерва. Във фронтона на храма е издълбана главата на страховитата Горгона. Как тя е изглеждала в римско време, днес може да се види от посетителите чрез анимация.
По-малките извори Хелтинг Спринг и Крос Баф Спринг се намират на около 150 метра от Кинг Спринг. Интимната овална открита минерална баня Крос Баф е в отделна сграда и разполага със собствени места за преобличане. Изворът Крос Спринг и днес е едно свещено място. New Royal Bath е синтез от стъкло, камък, светлина и вода. Това създава специална обстановка за релакс в модерния спа комплекс. Тук можете да се отпуснете и насладите на минералните води и да се освежите в серия от ароматни парни стаи. На покрива на комплекса, потопени в минералния басейн, ще се насладите на панорамната гледка към абатството, римските бани и града. Църквата на абатството Свети Петър и Свети Павел, позната като Бафа Бей, е английска енорийска църква на бившия бенедиктски манастир в Бат. Тя е построена през 15 век, кръстовидна форма, има 2 органа и 10 камбани. В нея могат да се поберат повече от 1200 миряни. Кръстовидното абатство е изградено от същия жълтеникав камък, от който са изградени и къщите в града – Бафстоун. На западната фасада на църквата могат да се видят скулптури на ангели, които се изкачват по 2 изсечени на фасадата каменни стълби. Абатството има 52 прозореца с стъклописи, които заемат 80% от цялостната й фасада. В тях са изобразени различни църковни сцени на духовенството от 12 век. От централната правоъгълна кула на абатството излизат 2 камбанарии с многоъгълни куполни зъбери. Кулата е висока 49 метра и до нея се изкачва по 212 стъпала. Във вътрешността на абатството има 617 мемориални подови и 847 стенни плочи. Пълтини Бридж, заедно с Понте Векио във Флоренция, са едни от най-красивите мостове в света. Едни от малкото исторически мостове в света с магазини, вградени в тях. Мостът е успешен опит да бъде свързан центъра на Бат с другия бряг на река Ейвън в едно цяло. Въпреки практичния му произход, мостът е един от най-романтичните мостове в света. Най-красивият изглед към моста с преливника във формата на полумесец е от Parade Gardens Park. От Пълтини Бридж с луксозно корабче тръгва живописна едночасова разходка по река Ейвън. Пътуването преминава покрай селата по долината на Ейвън до преливника при Батхемптън, където може да се види Стария мост. В този участък на реката дивата природа е в изобилие. На връщане екипажа прави информативни коментари по интересните точки от маршрута.
Сали Лън е най-старата запазена къща в Бат от 1482 година и тук се сервира най-известният местен деликатес – Original Сали Лън бън. Според легендата, Сали Лън е френски бежанец, който тук е основал своята пекарна. Днес менюто в ресторанта към къщата музей е базирано на световно известния деликатес. Музеят представлява оригинална кухня и пещ, където се е приготвял Сали Лън бън. Виктория Арт Галери е безплатен арт-музей в Бат, финансиран от правителството. Сградата е проектирана през 1897 година от Джон Маккей Брайдън. На фронталната част на сградата е поставена статуя на кралица Виктория, направена от Андреа Карло Лучеси, и фрески на класически фигури от Джей Ей Лоусън. Сградата е получила името си кралица Виктория по случай 60-тият ти юбилей на трона. В галерията присъстват богати колекции от картини, скулптури и декоративни предмети. Колекцията включва над 1500 декоративни предмети и скъпоценности от 17 век до днешни дни. The Holborn Museum се намира в Sydney Pleasure Gardens. Основателят на изключително богатата колекция от картини е сър Томас Уилям Холбърн. През 1882 година колекцията на сър Уилям, която наброява над 4000 предмета, картини и книги, е завещана на жителите на Бат чрез сестра му Мери Ен Барбара Холбърн. След откриването на музея, колекцията се допълва с още около 2500 предмета. Тя бива разделена на категории: майолика, сребро и скъпоценни камъни. Добавени са предмети от стъкло, ориенталска керамика и други. Сиркус е друг шедьовър на джорджианската архитектура, познат е като The King's Circus. Жилищен ансамбъл, изграден в кръг от 3 полукръга около група вековни чинари. Комплексът е строен от архитекта Джон Уолт старши, който е проектирал и близкия площад Куин Скуайр. The Royal Crescent е една от най-емблематичните забележителности в Бат. Сградата е проектирана от Джон Уолт младши. Този впечатляващ с формата си полумесец без съмнение е един от най-великите примери за джорджианската архитектура в Обединеното кралство. Днес в сградата се помещават и 30 луксозни апартамента и 5-звезден хотел. В нея се намира No. 1 Royal Crescent, музей на дома на джорджианската аристокрация. Пред полумесеца се простира най-голямата зелена площ в града – паркът Роял Виктория.
Само на няколко минутна разходка от центъра на града се простират красивите зелени площи на Royal Victoria Park. Паркът, разположен на площ от 57 акра, носи името на кралица Виктория и официално е открит от нея през 1830 година, когато тя навършва 11 години. В северозападната част на парка се намира ботаническата градина, създадена през 1887 година. Тя съдържа едни от най-добрите колекции от растения от западната част на страната. В северната част на ботаническата градина се намира Грейт Дейл. Това е гориста местност, която е била бивша каменна кариера. В нея има колекция от необичайни дървета, засадени през 1840 година. The Fashion Museum е в топ 10 на световните музеи за модни дрехи. В него може да се види всичко. От исторически джорджиански рокли до авангардна мода от някои от днешните водещи модни дизайнери. В музея е показана историята на модните дрехи през последните 400 години върху повече от 160 облечени фигури. Реконструирана кариера за прословутия камък Бафстоун, реконструирана фабрика за безалкохолни напитки от 19 век, ретро автомобил марка Хорстман от 1914 година, железарски магазин от 1851 година и други интересни предмети впечатляват посетителите на музея. Уникалната колекция в Музея на архитектурата на Баф интерпретира богатата архитектурна история на града и строителите, които превръщат един провинциален град в световно известен спа-курорт. Тя показва как е сътворен класическият дизайн на сградите и илюстрира изграждането на една къща от избите до покрива. Домът на астронома и музикант Уилям Хершел и неговата сестра Каролайн са възхитителен и уникален пример за напълно възстановена скромна джорджианска къща.
особено емоционални са неговите работилница, музикална стая и градината, от която с направения от него телескоп Хершел е открил планетата Уран през 1781 година. В края на 18 век, в продължение на 5 години, в Бат е живяла известната писателка Джейн Остин. Тук тя създава 2 от своите новели – Абатството Нортангър и Доводите на разума, на базата на кореспонденцията от писма със своята сестра Касандра. Музеят се помещава в оригинална джорджианска градска къща. Посетителите могат да се докоснат до живота й в Бат, от нейното ежедневие до нейното творчество. Бат е играл важна роля в развитието на комуникациите и британските пощи. Пощенският музей е основан през 1979 година в мазето на къщата на Аундри и Харолд Суиндълс. Музейната колекция съдържа биографии на ключови фигури, участващи в развитието на британската поща до днешни дни. Сред артефактите могат да се видят пера и настилници, пощенски кутии, пощенски рогове, глинени плочи, модели на пощенски коли, писма и пощенски картички. В музея има и реплика на викторианска пощенска станция. Американският музей в Британия е единственият музей в света извън Съединените щати. Той се намира сред прекрасна градина с уникална природа. Интерактивната изложба представя серия от атрактивни предмети и възстановени стаи на жилища, датиращи от колониалните времена и от навечерието на гражданската война. В тази сграда Уинстън Чърчил произнася първата си политическа реч на 26 юли 1897 година. The Kennet and Avon канал е плавателен воден канал в Южна Англия с обща дължина 140 км. Каналът свързва Лондон с Бристол и преминава през няколко наистина приказни пейзажа. Двата речни участъка са направени плавателни в началото на 18 век. Каналът е разработен като популярна туристическа дестинация за разходка с лодки, риболов и колоездене. Трикилометровият пешеходен участък в Бат свързва центъра на града с Холбърн музеум, Пълтини бридж и преминава покрай сгради с впечатляваща джорджианска архитектура и паркове. Уиткъмп Лок, познат като Батъл Лок или Чапъл Лок, е кръстопът между река Ейвън и Кенет ет Ейвън канал. Това е първият или последният шлюз на канала.
Абав Дип Лок е нов шлюз, изграден през 1976 година. Шлюзове 8 и 9 са слети в един, като така се образува вторият най-дълбок в Англия шлюз с дълбочина около 6 метра. За отбелязване на 200 годишнината от откриването на канала, на 30 октомври 2010 година е поставен възпоменателен слънчев часовник. Монумента е проектиран от местен художник. Prior Park Landscape Garden. Уникално красива градина от 18 век, създадена от предприемача Ралф Ален със съветите на поета Александър Поп и Ланселот Капабилити Браун. В градината се намират Паладиан Бридж, един от 4-те запазени в света. Той е копие на един от мостовете в Уилтън Хаус и е в листата на древните паметници в света, реставрирана през 1936 година. Две хиляди години история. От римско време до Джейн Остин, от кралица Виктория до днешни дни. Със своята чудесна архитектура, интересни музеи и красиви градини, Бат продължава да привлича туристи от цял свят. Характерният жълтеникав цвят на сградите, изобилието от зеленина и множеството паркове правят този забележителен град един от най-красивите в Британия.